Здравейте, любители на плетивата! Ето видеото, в което ще ви покажа как ще изработя калъвка за тази възглавница. Тя е с размери 24 на 19. Ще използвам отново антипилинг прежда и моделът ще изглежда по този начин. Схемата е много лесна и сега ще ви покажа. Ще използвам кука номер 6. С нея съм плела и одеялото. Като за начало набираме 34 въздушни бримки в синджер. Една, две, три, 4. Моите 34 бримки са готови и са ми напълно достатъчни за калъвката. Единственото изискване е бримките, които набирате, да са четен брой. Набираме още една въздушна и в първата бримка изплитаме една съединителна. Ето по този начин. Намятаме. В следващата бримка изплитаме полустълб с една наметка. Следващата отново е съединителна. До нея стълб с една наметка. Съединителна. Стълб с една наметка. Полустълб. Съединителна. Полустълб с една наметка. И така до края. Ако сме плели правилно, в края трябва да завършим винаги с полустълб с една наметка. Ето аз имам съединителна и полустълб с една наметка. Важното условие е правим една въздушна, обръщаме, винаги започваме с съединителна бримка, ето с съединителна и винаги завършваме с полустълб с една наметка. Така, имам съединителна, полустълб с една наметка. Съединителна, полустълб с една наметка. И отново така до края. Ето в края съединителна. И последната е полустълб с една наметка. Отново една въздушна, завъртаме и в тази първата бримка правим съединителна. Намятаме, в следващата имаме полустълб с една наметка. Съединителна, полустълб с една наметка. Както виждате, схемата наистина е много лесна. Така редуваме, докато получим нужната дължина на калъвката.